Да подредим града с Георги Георгиев. Паркинги в кварталите. Мисия възможна. Програма за изграждане на етажни паркинги на територията на Столична община. Георги Георгиев, председател на Столичния общински съвет, защото е важно да подредим града. Човек и добре да живее, си купува кола и спира да живее чак толкова добре, а когато започне да търси място за паркиране, всичко става още по-лошо. Добре дошъл, господин Георгиев. Жоро, заповядай. Добре заварил, толкова ниско са очакване. Ние сме сега на Марианската падина, така че може да започваме. Всяко място, кажи всъщност какво сме направили до сега по отношение на паркирането. Близо 1 милион всъщност са автомобилите. Да, тъй като немалка част не са с софийска регистрация, но всъщност пребивават в града, така че нещата са още по-страшни. Очевидно, че не е направено достатъчно. Много е направено, за това ще говорим, но и много предстои още да направим. Имаме ясен план, имаме визия и работим, докато някои просто говорят. Отвън говоренето какво сме направили? Откъде сме започнали? Буферните паркинги ми се струват като добра, хъбова точка, от която да започнем. Точно така, исторически, във време в което нито ти, нито аз сме били общински съветници, това е поставен като първи приоритет. Гръбнака на обществения транспорт, на градския транспорт е определен, че ще бъде метрото. Затова, поради недостатъчно многото връзки към метростанциите, са изграждани буферни паркинги, за да може всъщност да си оставиш колата на паркинга на метрото, да се качиш с метрото и особено с програмата Паркирай и пътувай, на практика да излиза много по-изгодно да ползваш метрото, много по-бързо, то е най-екологичният транспорт. 3000 паркоместа през последните 10 години са изградени в буферните паркинги на метрото. И си се ползват всеки ден. Ползват се, някои от тях са пълни, в други има недостиг, там променяхме ценовата политика, за да ги направим по-атрактивни за хора от работещи в близо бизнес гради. Имахме срещи с граждани, за които са ми поставени тези проблеми, така че това без съмнение е едно добро начало. Също обаче отвъд съмнение, че това не е достатъчно. Затова в рамките на нашия мандат, неща, за които вече с теб сме съпричастни, общината започна много активно да работим по инициатива на кмета и наш важен приоритет на Общинския съвет в така наречените кални точки в междублоковите пространства. Това е любима програма, защото действително прави от това, както звучи кална точка, прави едно облагородено пространство. Така е, честно казано, това са и най-видимите решения, които гражданите буквално пред дома им се сблъскват с тях, особено ако ги няма. Се сблъскват с проблема, а не с решението. Така, през последните години, всяка година в бюджета увеличавахме парите за ремонт и облагородяване на междублоковите пространства. Тези бивши зелени площи, които сега са превърнати в кални точки, какво правихме всъщност? Поставяме било унипаваж и различни видове настилка, така че автомобилите да бъдат паркирани там, където вече по същество се паркират така или иначе. Без обаче да се натрупва кал, която се превръща в прахоляк, после който всички ние дишаме. Затова изключително важна екологична мярка и заместник кмета Билева тук наистина направи чудеса с екипа си. Всяка година ние увеличавахме парите и така за 3 години сме обновили над 70 000 квадратни метра в междублокови пространства, като сме обособили 105 всъщност такива кални точки, които вече изглеждат така, както трябва да изглеждат едни пространства между блоковете. Всъщност тук победата е двойна. Това не са просто нови места за паркиране. Това са нови пространства за хората. Защото когато има добре изглеждащо, прилично изглеждащо мини паркингче пред блока, автомобилите са паркирани там, а не на тротуара пред входа, където всъщност трябва да се движат майките с детски колички, хората изобщо, пешеходците. Така че победата е по няколко направления. Тя съвсем не е постигната навсякъде. Имаме близо 2 милиона души население, огромен град, който изисква нито миг самодоволство да не изпитват хората, които го управляват, особено когато виждаме проблемите всеки ден. Обаче когато имаш 105 решени проблема, т.е. реализирани 105 кални точки, е хубаво и да се похвалиш, защото това има и още няколко неща. Когато човек види красотата долу пред блока си, той ще каже, дай да го продължим. Да създадем дървета след тази кална точка. Защо пък не се съберем и да не си направим фасадата, да не си санираме блока, да не си сменим дограмите, да не си сменим... Тоест,
Хубавото води до още хубаво, поне така си мисля аз. Доброто ражда добро. Доброто ражда добро. За това тази година предвидихме, наскоро в Общинския съвет гласувахме 2 пъти повече средства, отколкото сумарно до сега са били инвестирани в междублокови пространства, да бъдат насочени отново към кварталите. Което означава всъщност, че това са най-видимите промени, които ние постигаме, а парите се дават на районните кметове, така че да не чувам оплакване, че пари няма. Пари има, въпросът обаче на готовност, на подготовка и на конкретни решения, защото всеки, който се е занимавал с тази работа, знае, че трябва да се извадят за конкретни случаи разрешения, има съгласувателни процедури, трябва да се внимава много и да се работи, разбира се, качествено, но Общинския съвет си е свършил работата, надявам се повече хора да видят в тази посока и добри резултати. Разбира се, това съвсем не означава, че сме решили проблема с паркирането. Затова предвидихме в началото на мандата още една така на мен лично много любима програма, по която доста работихме с теб и с други колеги за изграждане на етажни паркинги в кварталите. Идеята ни тогава беше, че това ще бъде кардиналното решение на проблема с паркирането в кварталите. Затова започнахме с 5 конкретни терена. И какво показа сблъска с действителността? Реалити чек, години по-късно. Реалити Bites имаше прекрасен филм, един младежки филм, когато аз бях младеж. Това е било много отдавна, преди много години в една далечна галактика. Как ни ухапа реалността? Така е, абсолютно прав е. Все пак ти си значително по-възрастен от мен, нали? Това да е ясно. Това също е така. Сериозно по темата, защото тя е сериозна. Реалността изисква не просто да имаш идеи, а да определиш терените, след което да започнеш градоустройствени процедури, за които без значение дали си община, държава или частно лице, те си вървят по един и същи ред. След което започнахме там около година и половина отне одобряването на подробен устройствен плана за всеки един от тези паркинги. Започнахме обществени обсъждания. Някои минаха добре. Обсъждания, да, са един много важен момент, защото хората винаги могат да кажат: аз съм по принцип съм за паркингите, но не са до нас, а да бъдат някъде най-добре в Ихтиман. И това се случваше. Да. Искаме паркинг в квартала, но да не е пред нашия блок. Да. Но ако всеки повтори това изречение, ще отпаднат и малкото налични терени. Така че това, което се случи, правихме обществени обсъждания в различни квартали за 5 проекта. Докъде сме с тях всъщност? Най-напред са нещата в паркинга в Надежда. Да. До улица Кирил Дрангов, близо до метростанцията. Не просто имахме планове, не просто проведохме обсъжданията с гражданите, чухме техните забележки. Те имаха идеи различни и изисквания за отстояние да бъде по-далече от жилищните сгради, които са съвсем логични. Но след това успяхме да договорим финансиране, тъй като общината има само тези пари, които получава от гражданите. Тук перифразирам Тачер, не съм чак толкова умен. Тя говори за държавата. Тоест, ако искаме да има нови инвестиции, парите трябва да дойдат от данъците на хората или да се възползваме от различни програми и възможности за финансиране. И този път извървяхме. Лично съм се занимавал немалко в процеса, така че за първите 2 паркинга в Надежда и до румънското посолство на пазара Ситняково имаме сключени договори, осигурено финансиране за милиони левове от фонд за градско развитие, т.е. по една от съвременните модерни европейски програми. Със собствени средства също доплащаме общинските дружества, се включват. Проведохме процедури, така че да започне реално строителство. Затова в Надежда паркинга, който впрочем е и най-големия, за 310 автомобила, той е на 4 нива, много модерно съоръжение, надявам се да бъде нашата гордост. Предупредих онзи ден строителите да не си оставят ръцете там, за да е ясно, че и гражданите, и ние ще следим как се изпълнява. 310 автомобила, вместо в градинките и по тротуарите, ще могат, живот и здраве от късното лято, надявам се, да могат да бъдат паркирани там. Където имаме мястото в паркинг. Точно така. Имаме и 32 места за електрически автомобили. Знаеш, че е много важно. Навсякъде предвиждаме такива. Разкрихме нови 15 зарядни станции. Искам да поговорим за това отделно в последствие, но сега да продължим с Люлин е единия. От 5, като извадиш едно, остават 4. Студентски град как беше? Надежда е единия. Той се Надежда строи. Единия, да. Ситняково сме в
в процедура за избор на изпълнител, така че трябва да започне късна пролет. Надявам се, строителство до края на годината ще бъде готов в Ситняково. Местата са 160, той е на 4 нива, малък терен, но уплътняваме изцяло паркинга на пазара в момента, който е буквално до посолството. Строим на Ситняково, ще реши много проблеми, защото това е един много натоварен квартал и там действително колкото и места да направим, те ще бъдат полезни за хората. Нататък. Преминаваме към Студентски. Питаме за Студентски. Там бяхме готови. Това беше първия паркинг. Идеята ми беше следната. Да строим по два начина. Веднъж със собствени средства, но във време на COVID на нараснали с над 330% сметки за природен газ и за електрическа енергия. Автобусите и метрото използват електрическа енергия. Половината ни автобуси са на газ, другата половина на практика са на електрическа енергия. Нито един рубеж, а това само ние си знаем какво ни е струвало. Но това ни е работата. Така е, тогава беше много тежък избор да изберем дали да разредим автобусите и градския транспорт по време на пандемията, но така да увеличим риска от зараза. Или да трупа загуби, но да бъде безопасен и да се ползва от гражданите. Мисля, че то е без съмнение ясен избор. Да. Всеки на наше място би постъпил така, но все още си плащаме сметките за това. За това идеята ми беше където можем да привличаме частни инвеститори. Аз съм човек с десни убеждения. Очевидно е, че общината не е достатъчно добър стопанин и за това, особено с оглед изключително доброто икономическо развитие на града и много различни инвеститори, проблемите с презастрояването, бизнеса има нужда също от такива проекти, защото очевидно има потребността от паркомясто. Затова започнахме с програмата в двете направления. Едната, за която разказах, а едната е със собствени средства, другата предоставяме за срок до 30 години на частен инвеститор терен срещу задължението да изгради паркинг, да го стопанисва, да го върне на края на периода на общината, а междувременно определен минимален брой места да се използват безплатно по програмата Паркирай и пътувай, да има зарядни станции за електроавтомобили и изобщо да има модерни съоръжения, които са достъпни за хората. Защото трябваше да оцелим боята между обществения интерес и този на потенциалните инвеститори. Готови бяхме, предвидели сме много сериозни клаузи, неустойки, ипотека в полза на общината върху паркинга, така че ако стане някаква беля, не си изпълнява задълженията на инвеститора, да може общината да стане по-рано да реализира правата си. Това, което се случи, в Студентски бяхме готови, гласувахме го в Общинския съвет. Бившият вече областен управител в последния ден от своя мандат създаде една процедура, създаде една пречка заради претенции за 2 фургона, които има там. Твърдеше, че са на държавата и всъщност този проблем спря. Този проект спря. Да, за съжаление там е неуспешен опита. Друг обаче опит имаме успешен. Той вече е в ход. Гласувахме процедурата за Младост до метростанцията да се изгражда от частен инвеститор паркинг в Младост 3-та част за 230 автомобила. Принципът е този, който разказах. Ние даваме терена, чакаме предложение в търга, като който предложи по-малко години да го ползва, получава повече точки. Наред с това плаща и обезщетение на общината. Тоест, тук е малко на принципа, ако имаш терен, искат да строят на него и те обезщетяват с апартаменти в сградата. Същия принцип искахме да заложим в програмата, така че това е 4-тия паркинг и той вече е в ход. Гласуван бе от Общинския съвет съвсем наскоро. 5-тият паркинг е този до 5-та градска болница. 5-та градска болница. Да го забравя. И да стане. За сега обаче, въпреки, че приключихме с градоустройствените процедури, накрая имаше няколко жалби от граждани, които на практика спират проекта и го вкарат в съда. Сега, ние паркинги против волята на хората няма да правим. Ние не можем да правим нищо против волята на хората, защото така не се управлява. Трябва да се съобразиш с назадничавите, с напредничавите, с всички между тях, защото града не е твоя фикция. Така е и ние, поне с тебе и с колегите ни от групата на ГЕРБ и СДС в Общинския съвет, съвсем не мислим, че сме най-умните и най-красивите. Нали така? Не казвам, че имаме ниско самочувствие. Да. По-скоро за това, че не можеш да живееш с усещането, че ти знаеш по-добре от всички други, как те ще живеят по-добре. Просто не работи така света на възрастните. За това
Тази процедура е в съда, надявам се да приключи успешно, защото огромната част от гражданите в района, в Банишора, това е до Пета градска болница, всъщност искат да има паркинг. Но виж, ние дори ако тръгнем от опита вкъщи, в един вход не можем да се разберем за елементарните неща, какво остава за големи общности от хора и съгласието им по големи проекти. Така че за сега този пети паркинг е на изчакване, докато приключи съдебното производство. Звучи като да зависи от инициативност и от амбиция, и ние до сега сме се справили прилично добре, защото се строят паркинги, не става дума за неща, които говорим за бъдеще време, а има и една много хубава история, която е свързана с паркинга на Сребърна, който от първото обаждане, което получихме от хората, които бяха разтревожени за един парцел, до въвеждането в експлоатация на паркинга мина едно щракване време. Така е, това е поредния урок. Аз често разказвам такива случаи, защо е важно гражданите да бъдат активни. Най-малко, за да ни обърнат внимание, че има такъв проблем. Градът е огромен. 61 общински съветници имат ангажимента да се грижат за неговото управление, начало, разбира се, е кмета на общината. Проблемите обаче са всякакви, от всякакво естество, от дупките по улиците, неработещо улично осветление, проблеми с издръжките на детските градини, училищата, нарастващите цени. За да обобщя, какво ли не? Какво ли не. А за това на улица Сребърна до Мол Парадайс, в едно междублоково пространство на практика, сгушено между 3 жилищни кооперации, имаше планове, гласувани, да се строи жилищна сграда. Гражданите се вдигнаха на протест, за което им благодаря. Това е била една от най-тежките срещи в моята кратка кариера в Общинския съвет, защото след като проучих преди това много внимателно как стои въпроса, измислихме решение заедно с екипа ми и с колегите от Комисията по архитектура. Направихме срещата вече, за да обсъдим възможните решения. Какво направихме всъщност? Буквално 10 дни след сигнала и след първата ни среща гласувахме в Общинския съвет решение, с което спасихме терена. Предвидихме на негово място да не се строи, а да бъде създаден паркинг, защото на това място няма възможност за паркиране. Буквално това е едно от изключително показателните места на безобразието с застрояването, за изникнали сгради в свързано застрояване едни до други, по начин по който физически извън това пространство няма как хората да стигнат до сградите си. Безобразие. Затова днес обаче, няколко месеца по-късно, пространството е спасено, то е паркинг, малък паркинг за 25 автомобила. Но можеш ли да предположиш дали всъщност е заед паркинга? Заед ли? Заед на 100%. Тоест, хората, които предполагах, живеят... Да. да, аз също се очудих, защото много е важно, като вземем решение, те да бъдат пазарно издържани. Да не се водим по популизъм или по съображение просто да се харесаме на хората, а да бъдем полезни на хората. Защото това е по-важно от това да ни харесват. Разбира се, че всеки иска да бъде харесван и оценяван за труда си, особено когато е намерил решение на проблема. Та случай с Сребърна е показателен на една дама, адвокат, изключително така с активна гражданска позиция, подготвена по същество, мнителна, защото вече хората са били лъгани, ни обърна внимание и съм благодарен за това, че решихме проблема. Така се прави. Всъщност, какво така се прави, че не разбрах? Аз звучи много добре, когато го казваш. Така се работи. Подреждаме града. Да подредим града с Георги Георгиев.